Навръх студентския празник в студиото. Наши специални гости Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени. Джентълмени, извинявайте, че ви прекъснах. Да кажем, Иван Лечев, къде е? Къде? Винаги този актуален въпрос седи на дневен ред. Това е най-екзистенциалният въпрос при нас. За него съм чувала да казва, той е джентлмен. Колкото и да закъсне, той винаги идва на време. Но в случая той беше с нашото студио с фондацията миналата седмица. Сега вероятно подготвят премиерата на книгата на неговата съпруга. Напротив, неговата реплика е, колкото и да закъсне за саундчек, винаги се оказа, че подранявам. Така, джентлмена си е джентлмен. Благодаря ви, че сте в студиото, обаче за първи път сте тук, затова трябва да почна с един тривиален въпрос за прякори. Откъде дойде обичайните заподозрени? Сунжи, вашия прякор. Миро, ви сте без прякор. Еко, откъде дойде? Като малък не съм можел Веселин, Веско, и не съм можел да казвам Веско. И като са ме питали как се казваш, аз съм казал Еко се казва. Така че няма нищо общо с екологията, за жалост, макар че аз съм... Аз мислих, че от Ехо. Ами може вече всякакви варианти. Да, тази възраст може и ехо да е. Да, вече е ехо. Ехо, да. Нямах това предвид. Почвам да хвърлям и кака. А Сунджи, вашия прякор откъде дойде? Еми аз сега си помисля, че трябва крайно време е да попитам моя първи носител на прякора, този прякор Сунджи, защото той се казва Стоян Павлов и също свири на удар инструменти. Той е свири на перкусии в Булгара. И да, той е малко по-голям от мен и от него започнах и на мен да ми викат Стунжи. Още приемственост, да, още от музикалното училище, така. А Миро на вас... Трябва отчисление да му даваме от... Да, процент. Процент от концертите. Авторски, да. А Миро, вие не се ли чувствате малко ощетен, че сте без пряко? Първо само да кажа, че може и на ти. Да, бе, искаш ли на ти? Да, по-добре. През цялото време. Толкова ви уважавам и съм респектиран от вашите биографии. Ще да продължим на вие. Нека продължим на вие. Ако ние на вие ти говориме... Ще ми е неловко. Нали? А, така ли? Аз имах един прякор Миро Мейдана, обаче те не го знаят, защото бях малък и е добре, че не го знаят. Добре, че чак сега го казвам. Иначе може би нямаше... Щяхме да те скъсаме от Майтан. Чуваме по-полек. 3 милиона гледания в YouTube. Очаквахте ли този успех? Това заради тая китарка, която наприпева. Това е заради дау-дау-дау, там ти идва цялата работа. Да. Чия беше идеята за по-полека и за танца, който ние всички знаем? И на Стефан. Танца стана много смешно, защото ние снимахме до откат на Весел бар на Китен на морето клипа и в един момент вече 20-25-30 дубала, късно, 1 часа през нощта и хората трябваше по някакъв начин да измисля, да им задържа вниманието, да ги забавляваме и ми хрумна. Вече на 26-тия дубъл казвам, бе, дайте някакъв танц нещо, ние нямаме танц в нашата група, дайте да измислиме нещо. И почнахме да измисляме, да илюстрираме всяка думичка от текста. Вие двамата отидахте някъде настрани. Аз не съм участвал. Ти нямаш спомен дори. Аз нямам спомен. И останахме само аз и Стунджи. Стунджи, той понеже винаги е много отговорен и много изпълнителен и прие тази задача при сърце. И аз започнах с хората да казвам, примерно, времето ли ти, така. Да флиртуваш с хората? Не, да ентертеймент някакъв, за да може да снимките да станат добре. И Стунджи се включи гениално на пирати. Защото аз се чудих пирати как да е, Сунджи отзад на барабаните направи така, викам идеално. И след това на огъня гори, така направи. И то това реши всичко. Според мен това се остави 1 милион гледания заради пирати и заради това. Малко намеса, но на точното място. Така трябва. Как премина вашето лято? Тъй като сте много заети и сега в Народния театър добавихте още един концерт в същия ден, в събота. 21 декември, да. Да. От 7 часа единия, от 5 другия, преди... Тоест, втория концерт ще втория концерт, се състои преди първия. Да. Парадоксално. Това е номера. Да. Аз мисля, че това, много добре ще бъде за хората с деца, защото те много добре реагират на това, защото свършва по-рано. А пък ние имаме страшно много, както виждаш и на клиповете, на всички концерти наоколо е пълно с дечурлига и това е най-големия кеф и голямата радост. Насядали са наоколо, даже напоследък вече седат и отпред пред мониторите. Седат си така, лежат си на... Показват танца също. Танца като дойде показват. Защото им е силно. За децата е малко силно да са близо до сцената и правят така, но седат на корито. Но седат до мониторите. Типат стойката на микрофона. Велики. Така че за 5 часа за тях ще бъде много добре. Но как изглеждаше вашето лято? Ами в движение. Колко концерти направихте лято? Не помня. Не ги броим, много са. Имаше от средата на юли, като почнахме първият концерт в Маймонарника, до края на август.
мисля, че 4-5 вечери да не сме някъде. Да, сериозна трицифрена сума. И сега декември е по същия начин. Ние сме в някаква приказка в момента. Това, което ни се случва, е някаква приказка от 2 години насам. Защото и миналото лято беше така. И само седа и му се наслаждавам. И се чувствам благодарен. Чувствате ли се в пика на вашата кариера? Обичаме това, което правим. Най-вече музиката ни зарежда, както енергия. Наистина. Вие сте заети, разпознаваеми, харесвани, обичани. Всичките усилия са се изплатили. Да, ще станем обичаните за подозрение. Кой измисли обичайни? Е, кой? Всъщност аз мислих си някакъв един момент, 2012-та, като се събрахме отново, ние направихме дълга пауза. Направи дълга пауза. Аз направих. Вие продължихте и се развихте, слава Богу. Защото като събрахме, вие бяхте вече други хора. Само инструментално концерти, този рай. Ментално не, но инструментално бяхте много. И като се събрахме, аз тогава си казах, бе, по-добре да... Ние до сега бяхме оркестър без име. Хубаво е да сложим някакво име на групата. И аз звъня една вечер, мисля си какво да бъде. Казвам нещо филмово трябва да е, защото така или иначе аз дълго време занимавах с кино. Сега този преход от киното към музиката. Може да се казваме Открадната красота. Открадна. Или Стъклената река. Стефан Лодобро и Стъклената река. Не даде, а можеше. Всичко можеше, да. Изпепелените. Изпепелените, да. Потока на мисълта продължава и след рекламите, когато ще помоля Еко да разкаже един вид, който разказва в едно интервю. Аз не го разбрах, за най-добрия басист в света. И също ще поговорим още за предстоящите ви творчески планове. Не ще го останете с нас. Здравейте отново и след рекламите, празника на студентите. Стефан Вълдобрев и обичайните за подърсени са тук. Ние забравихме да честитиме на студентите. Моля. Честито студенти. И ние сме били студенти. Ти беше ли студент? Аз бях студент. Сега четвърта кола ден. Всеки е бил студент. И ние от нас. Да, и от нас всеки. Той в надфис, ние в консерваторията. Да. Всички ли? Да. Добре. Давай по едни ноти тук да видиш. Но той започва с английска филология, ако трябва да сме конкретни. Да, аз първо бях приятел. Аз съм бил и по химия студент един семестър. Какво знаех това? Някой аз пък знам как е олицетворение на английски. Personification. Значи, ти си английски. Ама ти не знаеш, че и Стунджи се е срещал с папата, който показахме на снимките. Нито с папата, нито с принца Алберто. Да. Стунджи, той е много страхотни срещи има и обаче и с Боби Макферин, и с басиста на Шакира свири. Обаче той е толкова потаен скромен човек, скромен. Че всяко го питаш... Няма да ти кажа. А добре, по темата за Евровизия, Еко, аз всъщност не знаеш, че вие сте първия български музикант, който се явява на Евровизия. Един от петимата първи. Да. Да. Защото с група Кафе 2005 година се явихме. Едни от най-неуспешните обаче. Гордеем се с това, че почти най-неуспешния. Песен бяхте. Да. Песента беше моя. Сега Орлиш се обиди. Напротив, той има много хубаво чувство за хубаво и сме много близки приятели с него, така че няма да се обиди. И на нас не е близък, значи няма да се обиди. Прекрасен албум има той. Те двамата имат спор, коя група е по... Да, а Сафоли е по-тъпата група или Кафе? И решихме, че Кафе. Аз съм до някъде съгласен с теб. Е, за 6 години предаването... Чак такава автоирония не е имало. Аз ви преоткривам сега. А добре, Еко, вид за басисти. Може да кажа. Искам ти кажа, всички вицове за басисти дойдоха от вицове за виолисти. Това е цялата работа. Значи като има виц за виолист, он е глупав виц, който... Ами оттам дойдоха, защото баса е нов инструмент, бас-китарата е нов инструмент. За виола има векове, а бас-китара има от... няма и 100 години. Зад вас виждате портрет на Анджелина Джоли и Брад Пит, времето, когато още бяха двойка. Песента Холивуд, така, бихте предпочели да изпиете джин с Анджелина или джин с Брад Пит? С Брад Пит, естествено. Анджелина, само защото се връзваше с джин, имаше рима. Джин? Анджелина, джин, Шакира, сувенир, заради римата. Понеже той ми е страшно симпатичен актьор и много добър. И си казах, сега отиде този човек, отиде коня в реката. Ми тя е нито е добра актриса, нито и като жена не ме кефи. Сега това е мое мнение, не знам. Знаете ли кефи малко поне? Не, никак. За разговор става, за разговор. За джин. За джин става. Езотерично. А каква е ролята на твоята вече пораснала дъщеричка в Холивуд? За клипа тя, идеята за видеото дойде от нея, да.
Защото тогава си говорихме, тя пише много, така, много интересни неща и разкази, и истории, и сета. В момента учи кино. И аз тогава и казах, дай някаква идея, искаме се ние, като все едно вече сме... Деца и вече пораснали. Да разкажа една история, моята история, на един млад актьор, който завършва. И тя измисли тази история да се срещнем ние със самите себе си. Да. Ние заминавайки... Хитро. Не, ние връщайки се, те заминавайки. Сега искам специално да ви благодаря за участието в нашата музикална класация, когато тя тъкмо прохождаше. Ето така се представи повече от блестящо. Знам, че на едно това участие в Стара Загора стори си се похваля, че сте на първо място и... Всичко знам тук, бе. Ама как, бе? Сериозни хора. Да, дронове си го. Има дронове, има участие. Дронове, и казват. Очаквахте култ да... дронове. Култови дронове. Култове очаквахте дронове. Ли успеха на ето така? Ние много се радваме, че бяхме първите така с първо място във вашата класация и ви поздравяваме за това, защото много е важно да има такъв форум за видеоклипове. Не очаквахме, обаче много се забавлявахме на снимките на клип. Те всички така казват, че забавляваме, но ние наистина се забавляваме. Хоби или чи, нека да... всички казват, че се забавляваме. Нека да видим откъс и зрителите да си припомнят една от любимите парчета в класацията ви. Времето лети, все по-далеко, ние го следи, но по-полека, чорни глави, като пиратиме и чакаме зората. Времето лети, все по-далеко, ние го следи, но по-полека, огъня гори, луната мига и за сега това ни стига. Времето лети, все по-далеко, ние го следи, но по-полека, чорни глави, като пиратиме и чакаме зората. За всички стана ясно, че това не е ето така. Нашите зрители прекрасно знават, да познават ето така. Това е по-полека. Еко, един деликатен въпрос. С кого се работи по-лесно? С господин Стефан Вълдобрев или с Дзукеро? С Дзукеро съм свирил само един единствен път, едно единство или две парчета. То беше много отдавна в Лондон на някакъв благотворителен концерт голям. Той беше всъщност единствен, с който свириш на зиво на Дзукеро. Да, и си спомням, че му дадох назаем моя колан от бас-китарата и той не ми го върна. Та да обявим война на Италия. Не, никакъв случай. Радвам се, че му свърши работа моя колан. Миро, какъв е списъкът на Стефан? Списъкът на Стефан? Много е дълъг. Значи той става сутринта, закусва, после започва се тревожи за нещо, не знаено за какво. Ред неща и те също по списък. После се опажда един по един, разтревожен. Прави организация, среща се с много хора, накрая идва на саундчек, идва на участие, пак се тревожи преди участието. Нали все някой трябва да се тревожи за съдбините на света? Кажи, че се тревожи и след участието. И след участието малко се разтревожи. А Стунджи тревожи ли се това? Не. За Стефан ли? За концерта преди или след него. За концерт? Не, аз по-скоро се тревожа за предварително да се напиша реда на песните, които ще изсвирим, защото си ги гледам в един таблет и така ми е по-удобно, там ми подсказва кое след кое следва. И това ми е тревогата на мен, иначе няма друго за какво. И много ме тревожат мен с този списък, постоянно ми го искат преди концерт с този ред. А ти все по-рядко не го даваш. И все пак очаквахте ли този успех, очаквахте ли втория концерт в Народния театър? Като цяло мисля, че успеха на по-полека така дръпна всичко около себе си. Аз чак такова нещо не очаквам. И аз така. Макар, че през годините, защото вече много години правиме това и аз пиша така поезия и песни, съм знаел силата на тия думи и на песните. И съм се надявал на такъв момент. И в момента много му се радвам. И берете плодове. Само да кажа, че това, предполагам, той го споменал също Стефан, че това е резултат на едни много години напластявания. Да, от усилия, е от някакви не неща. Е така, да. Няма как да е така. Няма как да е така. А и вие заслужавате този успех, Стефан, и да, ти но... заслужаваш. Ти имаш авторска музика за 70 спектакъла и 20 филма, включително Света е голям и спасение дебно от всякъде, ако не бъркам. Така че, наистина, шапка ви свалям.
както и твоя съименник Стефан Данилов, с когото ще се срещна след малко, той се завръща на сцената и ти, слава Богу, че се завърна преди 6 години, защото сцената беше различна. Без теб и вашата музика е наистина много различна. Благодаря. Много ви благодарим, Петя. И аз ви благодаря. Накрая, в народния какво да очакваме? Има едни притеснения от някои хора, ама така като са два концерта, няма ли да се отекчите, да се изморите? И аз отговарям така, първо, че оркестъра на Пловдивската опера свират опери по 4 часа дълги. Те няма как да се изморят. Те са свикнали. Нашите концерти също са много дълги, а който е бил на тях, знае, че ние не може да се отекчиме. Ние сме професионалисти и 3 представления дори да направим едно след друго, ще бъдат, ще се раздадем. Чак, може би четвъртото малко ще се разбере. Четвъртото малко вече, може, да. Може малко гласами да падне на четвъртото. Да. Ще се раздадем максимално и на двете. И на саундчека ще се раздадем също. Може някой да заповяда да ни чуе как пробваме китари. В три ли е саундчек? Поканата е отворена. Пожелавам ви на добър час. Благодаря ви за това гостуване. А ние...